Селям алейкум. Това е комихимо от снимка номер 8. Прави се изключително лесно и е много ефектно. За него трябват само 8 броя общо нишки. Като сами видяхте, можете да използвате в различни цветове нишки, както е тук на тази схема. Не са използвани само два цвята, а в приливащи се цветове от светло до тъмно розово, както и тук в цветовете на дъгата, както и тук в кафяво. Другите са контрастни: бяло-черно, само светло-синьо, бяло-черно, бяло много тъмно синьо. Аз съм използвала за тази цел черно и много светло-синьо, да ви покажа как се получава. Дръж, ако обичаш. Така, отрязвате си общо 8 ленти, 8 нишки, които отново завързвате. Отново завързвате на възел, вкарвате си в дупчицата на формичката. Това е началото на резултата от от плетенето на тази лесна схема. Как се поставят? Срещу положено два цвята, срещу същите два цвята, перпендикулярно на тях други два цвята и други два цвята. Значи в случая аз, както казах, използвам само две разцветки, контрастни цветове, така че започвам да плета. Аз съм започнала вече. Както казах, тук трудно се сбърква, защото гледам къде съм завършила. Котките ми пречат. Много голямо тропане в нас и голямо тичане от котки. Така, значи това е следващата ми плетка. Това е където съм приключила. Ела, ако обичаш насам, защото не се вижда. Камал е моят оператор. Така, как се плете? Начало. Горе дясна лента, сваляш долу дясна. Долу лява, качваш горе, лява и завърташ пак в посоката, както казах и преди, една и съща посока. Аз въртя в посока на часовниковата стрелка. Свалям горе дясна, долу дясна. Долу лява, качвам горе лява. Завъртам. Горе дясна. Взимам отдолу лява, качвам горе лява, завъртам. Горе дясна, долу лява, качвам горе, горе лява, завъртам. Горе дясна, долу лява, горе лява. Продължавам да плета. Горе дясна, долу, отдолу качвам горе лявата, отгоре дясната свалям долу, отдолу лявата качвам горе и направихме едно почти пълно завъртане, което сега, значи горе дясната свалям долу. Ах, тия котки! Така. И това е едно пълно завъртане. И какъв е резултата? Ето го, една много хубава тънка плетеница. Ето, равна. Така, аз съм използвала щипка за тежест, щипка за пране. Както ви казах, може да се използва щипка от онези за парички. Това е много хубава плетеница. Много красива. Това е сегашния ни урок. Продължаваме после отново.